Они встали, и русский народ пришел на помощь болгарам. Ликува столицата, ликува цялата страна. Кръвни братя и съюзи, вечната и нерушима дружба между българския и съветския народи. България и Съветския съюз сключиха договор за приятелство, сътрудничество и взаимопомощ. Българо-съветският договор поставя основите на едно разширено, непознати до сега размери, всестранно сътрудничество между могъщия Съветски съюз и нашата млада народна република. Да живее вечната българо-съветска дружба!